свят, доминиран от интернет тролове. Имаме проблем. Сещам се какъв може да е той. Да си влогър е рисковано. Никой не е в безопасност. Пъта главните пътни артерии на града са блокирани. Хвастите да си могат да се справят с тези... Само те могат да се справят. Андровлог. Лилио. И Вени Апе. Супер влогъри!